Още от тук започват разхвърлените камъни. Има и следи. Еми разбрах от едно момче, са били двама шофьора и още един с него. На момчето, дето бил в колата, нищо му не е, само шофьора краката нещо. Го болели, като дошла линейка, да тъй казал. Друго не мога да я кажа нищо. Според вас, скоростта, пътя, как е? Скоростта е била голяма, тя колата е размазана. Чак моста е паднал. Гумата е фръкнала. Те са карали като за състезание. Ай, млади момчета, тъй. Сега тролейте? Еми сега чакаме тук до 9-10. Отърваме курсови. Когато дигнат, тогава ще се приберем. На то скоро няма да идете. Ще стоим докато дигнат колата. Пътниците си тръгнаха? Пътниците слязаха. Няма да чакат 2-3 часа. Хората се възмущават. Друго, какво да ви кажа? По празниците винаги стават били. Тук редовно е имало инциденти. Е загинал и гледаме и някакъв друг човек. Той има некролози, то не е един. Двама ли, трима са загинали преди колко години. Пак е то стълб там.
причината за такива инциденти, за такива само скоростта ли, пътя как е? Пътя е добре. То сега за да ставах лъзгъл, защото спаднаха температурите, ама ние вече час и половина стоим тук. Двете осветителни тела от уличното осветление. Никому е, няма предата, кому е моя. Заедно с моста е разкачена.